баща ми гледа на стадион. Идвам към корема, като се пази, слага ръката тук от две места. Дани бой. Веднага те издадаха цепил вера на обяд. Лимона. На обяд ти искам да. Вика, дама, видя ти габира. Вика, стинка, дай ги пред. Аре, аре, бе, топа, пак ще чугет. Но не е проблема за че ви дали ще свети или не. Тука. Да вземем!
Куче, тая малко агресия, като мърди стиве да еба майка от да еба. Ах ти! Ти че досваш, май. Кво досваш, човек? Вие се бити отвън, кво досваш? Мък не! Не, не!
Тире, да е долу, да е долу. Къса та! Абе, браво, браво, Ангеле. Не, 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 Средата няма никога. Айде, давай, давай, давай. На Франциски си... Може влеза? Да. Сега влеза тук. Не, да, да. Сам. Лашко. Не, не. А, бана, не може нищо. Да, да, да. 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 Да, Браво! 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 А, момчета, слушай, че джет не играем, а някой не е Сам, взимаш! Деши, върни си, а! Валей! Деши! Лашка е, бе! Браво! Браво, браво! Браво. Тире, къста! Тук вътре, вътре, вътре! Вътре, вътре! Вътре, вътре! Вътре, Добре! Точно играш. А, ти трябва влез вътре във вратата, не само да вкараш. Вътре, вътре, вътре. Ванев. Браво! Давай, давай, няма нищо. Радо, дай завърти. Ви, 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 ви! Айде, айде, бързо! Там рикоше до гърдици. Мисля, че някой от мъжките е бала тяхна. Пъркай! Си ти двамата. Дай, дай! Пъркай, пуска! Браво, би! Чай, бе, какво си виж, той минава пред него, бе? Сам! Ване, фути е! Геш, задръж леко! И геш, и пари ле! Гешката! Геш! Браво! Браво, геш! Гешката, как ни очаква да импровизира майна? Гешев! Ари имаш го! Браво, геш! Браво. Добре, добре! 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 Чувак, Ивана съм! Ивана съм, чувак! Отвори! Ивана съм! Пази, аз съм с вратар! Браво!
Сами люди. Далеч сия. Наша, наша. Абзур. Бяло. Бяло. Э, бяло, э. А играй, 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 играй. Пошли во фол, играй давай. Играй, играй. Пусти. Повлечься. Ой. Играй, бе. Лошка далече. Лошка далече, бе. Мърдай! Върти на сам, чово. Сам! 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 Трима! Трима! Трима на двама! Да, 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 Жоре, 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 Смена! Чук, смена има ли вино? Чакай, чакай, смена! Та печка на краката. О, види! Ау, първият път, ако мога, веднага е ви. Браво, слезни. Да по-бълни му се нутра да може. Сам! А, Ники! Браво, дяло, дяло, браво! Браво, Шани! Аре, Ники, обърнете се, обърнете се, Ники! Затваряй го, Ники! Ник с него! Сам! Не можеш, вземеш! Не можеш! Браво, бе! Стани, стани! Без фон. Аре, участвайте всички. Кой е тук, Ники? Следи, Ники! Ники, Ники! Ники! Момчета, гледайте си лорта! Един вляво! Николай! Николай! Не всички обаче! А, остани! Ще не остани от... Да, да, да. Защото преизбита... Преизбита, ако обърка чета. Няма пак. Ники, излез пред човека, бе. Лимон, играй. Браво. Ники, слез. Тръгай, Гешка. Давай, събирай, бързо. Трима на двама. Дай, Лимон, дай назад, няма. Дай, дай, дай. Добре, добре, добре. Гешка, връщите се максимално. Гешката, оти, Гешката. Сам. Ай, го. Давай, давай, давай! Аре, бързо! Назад! Сука му, бърдете, аз виж, че е човек от нашите мани. Аре, давай, Лимон, няма нещо. Абе, за погледам всички не са връщи, ама една! Сам! Бърки я! Тук бърка ти, мая! Няма нищо, давай, давай, давай! Сабри, сабри си му! А, не бий ти, мая, назадно! Настъпи отзад! Умно, браво! Ето го пак гешката! Лимон, нищо, ари, грабе, няма нищо!
Идва! О, ръката! Ръка, ръка! Е, стига, аре, е, айфо! Аре, пърли, може, какво тичиш до него? Дай, гешка! Няма нищо! Ще не бързаме, ще дойда! Тясно, риди! Кикито, кивай! Ой! Дай му я! Играй, играй! Лимон, прибирай, нищо е! Ники, би! Гешка, близо! Ники, събери дупката, ари! Твой лимон! Би по диагонала, Ники, би по диагонала! Матка! Ники! Симо, прибирай, Симо! Движи, движи, мани се тебе, нямаме! Симка, нищо, играем, бе, брат. Сам си, брат. Чакай сега. И пак, майна. Ники, Ники. Давай назад, давай назад, Ники, давай назад. Пробай се да отклониш някъде, Ники. Те така ще затворят винаги. Няма нищо, ари, няма нищо, ари, ари, ари. Не, защото три пъти става. Три пъти никой не може да обърне. Да отчукни по-малко. Не бе, направо с едно поемане по една залашка. Аре, дигайте и говете, бей! Хора! Защото тия са парковелки, ви не бяха бият, ме. Отца отставяха двама! Гешка! Йо, ще обърне! Чанито! Чани, влез, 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 влез! Чанито! Може, Геш! Чани! Играй вон! Играй лимон! Браво, Бошка! Браво, Бошка! Ай, пак си взимете хората сега! Стой, лимон! Лимон, участвай! Участвай! Чани, дупката! Браво ни! Чани, какво мога си рот? Ето я! Участвай всички, бе! Участвай всички, бе! Лимон, бие! Ники, така сте! Давай, давай, давай! Аре, Симе, така е видял, ай сега не се разправи! Не се разправи, ти беше и там, беше! Лимон, стоял! Сам! Одия! Браво! Браво е! Браво е, голям Шани! Браво е! Гешка! Гешка! Само да не спрем сега. Няма така запалване на тръпът. Повече трябва се пробва. Чувак, не бързайте, бе. Дай си някакъв път, бе. Не бързайте всяко да е глупо. Продължаваме, контрол стъм. Браве! Опа! Върни, чувак. Аче! Чувак! Горе! Не бързай! Не бързай! Не бързай! Вина, вина! Браво! Лимон, от друга страна, бързо! Нищо е, нищо е, нищо е. Играйте. Още много луда! Участвай защита! Не се отказвайте! Играй, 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 играй! Симон! Лимон, следи човека де! Тази се, не ти пръбвай! Добре, наше! Айде, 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 нещо обяснява! Че лъка, ма! Ай, му, че лъка! Аре, браво, Лимон! Аре, Чилата, браво, няма нищо! Чилок, отивай! Николай! Ангри, спри! Чакай! Адо, бягай! Викни на почта, се отърпи, бе! На нас натъчен и мрънга! Там, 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 там,
Чакай, чай се нареди. Сими, отвори. Не назад. Емо, емо назад. Абе, Петре, още назад. Три, три. Още назад. Пяна! Пяна! Иво! Чакай сега, Николай, дай срата, не мога! Зад! Нищо! Малко по-напред! Да, няма хора, не. Какво Пази, лимон! Ние губим! Судар, лимон, судар! Добре, добре, добре. Е, добре! Какво е са? Че, отворете си, е, трибуна, двама сте, бе! Айде, момчета, айде, мърдайте! Жоре, за тебе има човек, Жоре! Мърдай! Мърдай! Нищо, нищо! Айде, бързо се ориентирайте, човек! Айде! Кошка, смеди! Е, още! Лимон! Още! Чувак, дясно, чувак! Ане, писам Гошо, той е животното. Направо! Сам! Участен човек! Буде! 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 Паде, де! Нищо, нищо, айде, музка, айде! Нищо, айде! Айде, върли, върли! Айде, спокойно, бе! Мимо, ти наляво! Мимо, ти наляво! Мути, ти! Ана, ти срещаш! Айде, по-здравечко играем! И бързай! Айде! Идва, има нещо! Чего като ще изкарам кръгъл, Ниве! Без да му чукна, връща нас! Той ме вика, не бе! Няма нищо, няма нищо! Оп! Пак да бе! Отивай! Ане! Бъркът става опасно, внимай! Аз се останавам, аз се останавам! Ай, иди да пърни, бе! Садо, влезе! Нищо! Да, бе, да, ми се разбрах! Прибирай, прибирай! Пускай, бъдем към бързо! Пах! Пах! Добре, добре! Стопата е лимона сал! Стопа е лимона да застана! Аре, ма стопа е лимона, още един! Мори, бе! Нещо ще работа! Е, как да не е? Е, така, пите го толкова мене! На мое фао мерите! Коля! Не, бе, не, бе! Не, бе, на мое фао мерите и трябваш, че съм! Дай на дясно! Мути, дай на дясно! Чувак, стабери, бе! Дай на дясно! Дай на дясно, чувак! Чувак, дай на дясно!
Ай, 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 ай!
Ce se întâmplă?
Кирчин! Ешка с тридата, човек среща! Човек ясно паса! Браво, Емо! Браво, Емо! Давай, играй! Давай, играй! Давай, играй! Давай, играй! Давай, играй! Мате! Мате! Дясно, Шани! Ляво, Николай! Ляво, Мате! Папа! Да, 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 Дай на никой, той ще ми даде! Човек сам, не топ. Сам! Дай назад, Ники! И това не гради се какво е. Ай, това го води, майка му, ай, грайте нищо! Удай тя! Връщай, Ники! Аре, Ники, давай, давай, помагай! Сам! Сам! Сам, Ники! Браво е! Браво е, Ники! Браво е, Ники! Аре, 5 минути играйте, ей! Ай, по-здраво, ей! Ешка, лава, шалто си има страда. Лимон, играй, Лимон, играй! Лимон, играй! О, айде! Еми! Там си прави са! Арде, арде! Ей! Лимон, играй, бе! Лимон на гърба! Отвори, бе! Никой, бягай! О! Айде, айде, бяло! Бяло! Ай, бързо му спа отпред, бързо отпред, заби! Ставай, бе! Сам спойно! Няма нищо, няма нищо. Играй за това. Играй за това. Ай, геш,
Дешка, дай назад, Дешка! Раду, раду! Де? Играй! Играй! Има се Браво, браво! Види, види! Ай, свърши, бе! Дигай, дигай горе, Гешка! Пуска, върни, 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 още горе не играй! Пази я, Муска, пази я! Пази я, не бързай! Сам бе, момка! Кажа, що е толкова голямо! Добре, добре, айде! Симе, остия, симе, остия! Айде, смърчи времето, пред две минути! Симона! Сам! Просто е! Просто е! Някой, ако има изборен. Чисто! Публика! Света и хора! Гешка, прибирай! Адо! Вади! Адо! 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 Има време! Айде, играйте, играйте! Айде, има време! Шани! Махи от там, Муска! Браво! Симо! Айде ли му бия, бе? Айде, де! Браво, браво! Стай! Браво, стай! Добре, Симо! Браво, че! Дупката, дупката, Симо, близо! Пас! Муска, давай, Муска! Муска! Ако не можеш, си снизничко завърти. Дай! Муска! Муска, завърти снизничко, Муска! Добре.
A vej, trastro, kamra, to je! Pasi! Davaj! Pomeni napred! Pomeni napred! Dobro si ja pejo! Ajde! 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 Да, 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 да,